Безплатна семейна програма, посветена на годишнината от смъртта на Васил Левски, организира Националния военно-исторически музей. Какви истории стоят зад съхранението на косата, кръстчето, револвера и други лични вещи на Апостола? Разказва Бисера Илиева на живо от музея. Добро утро! Добро утро, Яна. Добро утро и на зрителите на канал 3 от Националния военно-исторически музей. Тук е представена уникална изложба с малкото останали вещи на Васил Левски. Какво точно представлява изложбата? Ще говорим с Деяна Костова от музея. Добро утро. Добро утро. Страхотна изложба сте подредили. Всички знаем, че косите на Васил Левски се пазят тук в музея. Обаче, честно казано, аз нямах представа, че са толкова много. Така е. Тези коси са всъщност вторите коси, които той стригва през 1864 година близо до Карлово в присъствието на двама свои приятели Георги Поп Христов и Христо Пулев. Той всъщност моли своите приятели и те да отрежат косите му, но те казват, че това е светотатство, че не могат да го направят, защото той е монах. По този начин те ще посегнат на неговия сан. Той ги нарича страхливци и сам отрязва своите коси. От тук нататък историята е известна. Той ги дава на своята майка да ги пази и майка му наистина ги пази до края на живота си през 1878. След това тези коси преминават за съхранение в сестрата на Левски и Яна. Чак през 1907 година, когато личността на Левски вече е достигнала до знанието на почти всички новоосвободени българи, а сестра му решава, че неговото дело трябва да остане все така известно и ги дава на Министерството на народното просвещение. Пише едно писмо, в което казва, че ги предава на Министерството, за да може идните поколения да си спомнят за този мъченик, който е увиснал на бесилото в същия този град, който днес е столицата на България, за която той е дал живота си, но не е видял освободена. Министерство на просвещението ги изпраща в етнографският музей, като там те се пазят още от 30-ти на години до 1942 година, когато на държавно ниво е взето решение вещите, свързани с национално-освободителното движение от колекциите на етнографския музей, да бъдат прехвърлени в главния военен музей. Оказва се, че това е една много така щастливо стечение на обстоятелствата, можем да кажем, защото всъщност е твърде вероятно това да ги е спасило, за да достигна до наши дни, защото само две години по-късно, по време на бомбардировките над София, етнографският музей е ударен и голяма част от неговите експонати изгарят. Заедно с косите на Левски, в нашия музей тогава идва един друг любопитен експонат, неговия револвер, който също може да бъде видян в витрините в Националния военно-исторически музей. Той е модел Гасер. Апостолът го използвал нееднократно, за да заклева своите съзаклятници във вътрешната революционна организация. Съпътствало е така бойният му път, революционната му дейност през по-голямата част от живота му. Другите експонати, които ние пазим тук в експозицията за Левски, която е част от постоянната ни експозиция, са кръстчето на Левски и неговото ташче. Ташчето е един предмет, свързан с неговото ежедневие, една съдинка, която той използвал за да пие вода, за да промива раните си, предмет, който буквално е бил от полза за него всеки ден. Може би по-любопитно за вашите зрители, обаче би била историята на кръстчето. Кръстчето е подарък на Васил Левски от неговия двойчо Василий. Той му го носи от Божи гроб, от Йерусалим, някъде в периода 1858-1862 година, като са запазени и спомени за това, че всъщност Левски не е бил толкова доволен от този подарък. Той казва на своите близки, че го залъгва с дрънкулки, вместо да го изпрати в Русия да учи голяма наука, каквато всъщност е била неговата мечта. Въпреки това, кръстчето е предмет, който отново е съпътствал Левски през голяма част от живота му, както докато е бил монах, така и по-късно, по време на революционната му дейност. Казахте, че в кръстчето също са съхранявани коси от Васил Левски. Беше ли направен анализ дали всъщност са автентични? Точно така е. Направен анализ, след като кръстчето, всъщност кръстчето и ташчето са дарени през 1940 година от племенницата на Апостола София Зидарова. Те са част от колекциите на музея дълги години до 1973, когато по време на консервационни дейности, които извършват нашите колеги, е отворен малко капаче на гърба на това кръстче. Така, изключително изненадващо за колегите ни се оказало, че под това капаче наистина има малко кичурча коса,
което е дадено в Института по криминалистика към МВР, заедно с част от косите на Апостола, от големите коси, както се наричат. Направен е 4-етапен анализ по най-различни параметри, който безспорно доказва, че косите са еднакви, така че и малкото кичурче в кръщчето е било част от косите на Левски. Друга любопитна подробност от този анализ е, че по този начин е доказана и кръвната група на Левски. Каква е била тя? Кръвната група на Левски е нулева, което ние тук разглеждаме като една наистина прекрасна метафора, че той притежава кръвната група, която може да дарява на всички, но не и да взима от тях, каквато наистина е била и неговата лична съдба. Тук в изложбата има още един предмет, който искам да покажем. Какво е това? Това е верига от Софийският затвор, верига от периода, в който свързваме с последните дни от живота на Апостола, когато той е хвърлен в затвора и очаква произнасянето на своята присъда. Един, така може би най-мрачния период от неговия живот, когато той вероятно се е чувствал предаден, може би изоставен, но въпреки всичко до последно не се е разкаял за избора, който е направил. Един избор, който в наши дни може би изглежда така все по-труден за разбиране, да посветиш с пълното си съзнание живота си на другите, а не на себе си. Имам един последен въпрос и винаги ми е било много интересно, когато така показваме такива изложби. Какво е усещането да се докоснеш до такава уникална история? Защото вие сте тук всеки ден, посрещате хората и в същото време виждате и докосвате, предполагаме, ни уникални експонати. Така е, наистина голяма отговорност, голяма чест за нашия музей е да съхранява вещите на Апостола. Безспорно това са едни от експонатите, които предизвикват най-емоционална реакция в нашата публика. Днес музеят работи извънредно, отваря врати за всички, които искат да се докоснат до тази частица от останалото материално наследство на Апостола. И ние, както всяка година, ще бъдем свидетели на хора, които идват тук изключително развълнувани, с огромното желание да отдадат почет на този българин, който се е превърнал в символ на всичко свято, което може да представлява един човек. Наистина последен въпрос. Освен тефтерчето на Апостола, което се пази в Народната библиотека, какви други негови вещи са останали? Защо те наистина са малко? Вещи на Апостола се съхраняват също така в музеят Васил Левски в град Ловеч, като там се пазят, ако не се лъжа, сабята и камата на Апостола, също така печатническата и неговите печати, с които е заварявал тескирето си, докато пътува из българските земи и прави своите обиколки. И също така в Карлово, където освен отново кичур от косите му, се пази и семейният албум на Кунчеви, в който са, може би, най-известните автентични фотографии на Апостола, неговата фотография от Втората българска легия и като участник в Първата българска легия. Благодаря ви много. Деяна Костова, Националния военно-исторически музей, с една наистина уникална изложба с вещи на Апостола. Днес музеят работи извънредно до 18 часа. Входът, ако не се лъжа, беше безплатен. Входът е с стандартната цена на билетите. Като, разбира се, очакваме всички посетители и желаещи да почитат Апостола днес. Благодаря ви много. Благодаря. Заповядайте да видите уникалната изложба Военно-исторически музей в София. Колеги, сега към вас. Хубав разговор на Бисера Илиева. Благодарим ти.